500 years ago, Lord Chaitanya appeared in this world. Така преди 500 години Бог Чайтания се е появил на този свят. And he announced how the whole world can achieve this great goal of love and happiness. И той обявява всъщност как целият свят може да постигне любовта, щастието. Today we are also happy. Днес ние също сме щастливи. Because Yogapit finally came back from hospital. Защото нашата приятелка Йогапит най-накрая дойде от болницата. We were not happy with her there. Там не бяхме щастливи, тя като беше там. It is my great pleasure За мен е голямо удоволствие to present this recording to you. да ви представя този запис. It was done in Sofia by the choir. Записан е в София от тук софийски хор. And it was called Cosmic Voices. Нарича се Космически гласове. But actually, for some reason, it did not become very much known. Но поради някаква причина не е станало известно. It was conducted by a musician from Croatia. Диригент е бил музикант от Хърватска. And he took that recording to Croatia. И той занесе в Хърватска този запис. But it was never spread in Bulgaria. Но в България никога не е бил разпространен. Even though the choir is singing a very peculiar Balkan style, I would say. Въпреки че хора пее доста специфичен балкански стил, бих казал. So it is a case of cultural symbiosis, which is very rare to find of that quality. И това е един вид културна симбиоза, която много рядко може за такова качество да се намери. So, I will now play to you the first one, but before, please read the translation so you can go deeper into the meditation. Първо след това сега ще ви пусна първата част, първия стих, но преди това ще ви прочетеме текста, за да може малко по-дълбоко да влезете в медитацията на това, което се пее. Святото име на Бога почиства огледалото на сърцето и потушава пожар от страдание в гората на раждането и смъртта. Така както вечерния лотос разцъфва под хлантните лунни лъчи, така сърцето разцъфва в нектара на името. Накрая душата се пробужда за истинското си скрито съкровище – живот в любов с Бога. Отново и отново вкусвайки нектара, душата се гмурка и изплува в океан от вечно нарастващо блаженство. Всички осезаеми аспекти на личността са напълно удовлетворени и пречистени и най-накрая победени от съблагоприятното влияние на святото име на Бога. The University of Ancient Wisdom Университета за древна мъдрост has recently produced this holy chant наскоро създаде това свято пеене in a specific universal version. В една много специфична универсална версия. In coordination with the ancient leaders of the tribes in India, in South America, sorry. Координация с древните вождове на племената на Южна Америка. The degree of meditation, и степента на медитация, which is achieved when we chant the invocations of the divine, която постигаме възпявайки, обръщайки се или извиквайки божественото. It is the true essence of music therapy. Това е истинската есенция на музикалната терапия. Sometimes people want to take music therapy and make it like into something mechanistic. Някои хората хващат музикална терапия и се опитват да я направят нещо механистично. Like they play music to the cows and then the cows give a little bit more milk. Например, пускат музика на кравите и те тогава дават малко повече мляко. Then they say, oh, music is productive for something. И казват, ето музиката е продуктивна за нещо. But in the case of Shikshastakam and the ancient system of invocation of the divine. Но в случая на този стих, който чухме, се нарича Шикшастакам и тази древна система, как да се обърнеш към божественото. It is not calculative and it is not mechanistic. Не е нито калкулиращо, нито механистично. And what is it then? Тогава какво е? It's ancient wisdom. Това е древна мъдрост. What is wisdom? А какво е мъдростта? It's as a theory.
Това е теория and application, и приложение. and it produces a result. И тогава то създава резултати. Science Науката, and spirituality. наука и духовност. Science without spirituality is pure speculation. Науката без духовност е чиста спекулация, Spirituality without any scientific explanation а духовност без никакво научно обяснение has a tendency of becoming sentimental. има такава тенденция да стане сантиментална. So we have to connect the two. Така че двете трябва да бъдат свързани. And that is the therapy, the music therapy, which is the invocation of the divine bringing about since time immemorial. И това е всъщност музикалното обращение към Бога, което се прилага от незапомнени времена. But it has been specially announced Но по-специално е обявено by this 8-verse prayer of Chaitanya Mahaprabhu. от тези 8 стиха молитва на Чайтаня Махапрабху. Now please read the first verse and then we're going to hear the Bulgarian interpretation. I've read it one more time. Oh, did you already Yes, read this? the first one. Okay, let's hear. Сега ще чуем първият стих, който прочетахме. What's the language in which they sing? Is the question. Sanskrit. Sanskrit. As a special gift for all of you today, Като специален подарък за всички вас днес, whoever wishes to have the H-lokas for himself който иска да има тези 8 стиха за себе си and for distribution, и ако иска да ги раздава, he may write his email at the end of this lecture. може да си напише имейл в край на тази лекция, So we will send you a copy of this file да може да ви изпратиме копия на този файл. because it is my desire that such a wonderful work should not be lost. Моето желание е такава прекрасна работа да не се загуби. So I make you all distributor of this contribution. И аз ви правя всички вас такива разпространители на този принос, If you desire so. ако имате такова желание. And then you can hear it also with a little bit better speaker at home. И може да си слушате естествено на по-добър колона But вкъщи. I want to alert you, Но искам да ви предупредя, don't listen to it не, without having the translation. не дейте да я слушате без да имате превод. So we will send those who give us the email also the translation. Така че ви изпратиме също и превода, So you have a complete package. да имате пълния пакет. So this is and you are invited and permitted to send it on forward to as many people as you И wish. сте поканени и може да го изпратите нататък на колкото искате хора. Now coming back to the original meaning of ancient wisdom. Сега връщайки се обратно към смисъла на древна мъдрост. We're very happy to have Gopal Tapani Upanishad here, who is also one of our envoys of spiritual love in Germany from Bulgaria. Радвам се тук при нас на гости от Германия е Гопал Тапани Упанишад. Той е всъщност българин, нашия български глас в Германия. The plan in short time, И планът в краткосрочно време, he will be the first musical chasqui messenger of love from Bulgaria, making a trip throughout South America. той ще бъде първият глас на Часки фестивала, който от България, който ще гастролира из цяла Южна Америка. Which of course is a great responsibility. Което естествено е една голяма отговорност. Like we heard the chants on Amazonas and on the Abresira Renasa Bakata, where the modern chants and the indigenous chants were changing one after the other. Ние чухме, имаше такъв музикален диск, посветен на колумбийските индианци, където бяха смесени индианските възпявания с модерни. So the University of Ancient Wisdom is the review of ancient wisdom in the light of the Vedas. Университетът за древна мъдрост. Високо. Университетът за древна мъдрост е продължение на това движение за осъзнато изкуство. Ведическото знание. Познание. The idea is really Himalayas, Andes,
and Rila Mountains, Идеята е Хималаите, Андите и Рила. connecting. We include the Alps as well. И включваме и Алпите също. Actually, mountains, according to the natives of the world, are sacred. Според коренните жители на планетата, планините са свещени. They are not just a big mass of stones. Те не са просто голяма маса от камъни. Mountains give so many things. Планините дават толкова много неща. All the climates, Всички климати, snow peaks, снежните върхове, were like the breasts of Mother Nature. те са като гърдите на майката природа. And the snow, which is melting and flowing down, И снегът, който се разтапя и потича надолу, is just like the milk е точно както млякото. which flows from her breasts to maintain her children. То потича все едно от нейните гърди, за да поддържа нейните деца. So the holy mountains, they are also called Apus. Святите планини се наричат още Апо. Or in India, we call them the most sacred of the hills, the Govardhan Hill. И също в Индия за най-свещен хълм наричаме Говардан хълма. And of course Mount Kailash, И разбира се планината Кайлаш, the sacred mountain of Lord Shiva. свещената планина на Бог Шива. And there are so many other specifically famous holy mountains. Има толкова много други специално, конкретно известни святи планини. The Black Mountains of the North American Indians, Черните планини на североамериканските индианци. the Sierra Nevada of Colombia, Сиера Невада на Колумбия, the Machu Picchu, Мачу Пичу, the capital of the Incas, столицата на инките, the Usumachi, Ушумачи, the sacred mountain of the Aymaras in Bolivia, свещената планина на аймарите в Боливия, the Illimani, Илимани and also the Aconcagua. и Аконкагуа. And it just goes on. И така продължава нататък. In some holy mountains, Някои свещени планини they're very tall. са много високи. I know one holy mountain Знам една свещена планина, which is only 2.5 meters high. която е само 2,5 метра висока. Of course, it is situated at an elevation of 2,800. Естествено, намира се на възвишение от 2800 метра. It is emanating hot water from the top. От върха извира гореща вода, But the hot water doesn't get down to the ground because it freezes on the way down. но тази вода не стига додолу, защото тя замръзва по пътя си, So още на you върха. have a very incredible little water volcano Така че там има много интересен воден вулкан, turning into an ice cube. който се превръща в купче лед. Another holy mountain we have in Colombia, it is also a volcano, but it is like, has an elevation of 30 meters and it is emanating mud, healing mud. Имаме друга една свещена планина в Колумбия, която е висока 30 метра, която обаче бълва такава лечебна кал. Right now, the World Conscious Pact Точно в този момент Световният пакт за осъзнатост is making a research. прави едно такова проучване, Sacred sites and sacred roots. свещени корени и свещени места. It is researching how our ancient cultures Проучва как нашите древни култури have moved along different special sites and protecting special waterways. са се придвижвали през тези специални места и са защитавали специалните водни басейни. The World Vaishnava Association is doing the same in India. Например, същото прави в Индия Световната вишнава асоциация. And the World Conscious Pact is helping in this process in South America. Световният пакт за осъзнатостта пък помага за този процес в Южна Америка. I think Bulgaria has a lot to contribute Аз to мисля, че, these sacred passes. мисля, че България има много какво да допринесе за тези мистични свещени пътища. I repeat, sacred sites, sacred routes of pilgrimage, and sacred
currents of waters. Значи, ще повторя, това са свещени места, свещени движения, маршрути на поклонение и свещени води. It has all to do with life. Това е всичко свързано с живота. Life and love. С живота и с любовта. How do we get the love for the original source? Как получаваме любовта за оригиналния източник? Atisenikam, the divine circle of the feminine sustainer. Атисенакан, това е този кръг на женското поддържане. Actually, she's not a circle, she's a spiral. Всъщност тя не е кръг, тя е спирала. Because her energy is ever flowing Защото нейната енергия непрекъснато извира and ever expanding. и непрекъснато се разширява. This is her power. И това е нейната сила. And she is the testimony number one И тя е доказателство номер 1 to the Purusha. към Пуруша. Purusha is the supreme pleasure giver to all. Пуруша, това е върховният даващ на всички удоволствия. So he's giving pleasure first and foremost to Mother Nature. Той дава удоволствие най-напред и най-много на майката природа. And we are all their children. И ние всички сме техните деца So we have to take care of her. и така трябва да се грижим за нея. The University of Ancient Wisdom is doing that research in particular. Университетът за древна мъдрост прави точно този тип проучване. As much as also the code, the rules of the original law and how it has been understood and is being preserved by those who feel like that is their duty. Същото се случва и с изучаване на кода изначалния или законите изначалните и също така как хората са ги запазвали и как са изпълнявали своя дълг. We are not social anthropologists nor ethnologists. Ние не сме социални антрополози, нито етнолози. We are worshippers of universal love. Ние сме обожаващи универсалната любов. And we allow the light to show its own by its light. И ние позволяваме светлината да покаже сама себе си чрез собствената си светлина. So this is something we cannot even imagine. Това е нещо, което дори не можем да си представим. That all of a sudden we are brothers and sisters on principle and in joy. Че ние сме изведнъж брати и сестри всички на този общ принцип и се радваме на това. So much that we have a joint duty. Толкова много, че ние имаме един общ дълг. The University for Ancient Wisdom was actually initiated by myself. Този университет за древна мъдрост всъщност беше стартиран от мен. But it is not an independent private university. Но това не е някакъв независим частен университет. It is under the guidance of the real authorities of the original law. Това е под водачеството на истинските авторитети на изначалния закон, оригиналния закон. It is the precise wisdom which we need today more than anything else. Това е тази прецизираща или конкретна мъдрост, която имаме нужда от нея много повече в момента, в днешно време. I had the honor in my youth to meet the great spiritual father and spiritual teacher, Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Аз имах тази чест в младежките си години да срещна моят духовен учител, Шрила Бхактиведанта Прабхупад. And even more, И дори и още повече, I have the fortune to approach him and ask him for some service. имах щастието да се приближа до него и да помоля за някакво служене. In his service, I'm allowed to conduct this review. И в негово служене на мен ми е позволено да ръководя Reviewing something. на този преглед